Здравейте, аз съм Ники от PC Store и днес имам удоволствие да ви представя най-новите модели от геймърската серия на Asus, а именно G751, машина с главно М. Дизайнът на лаптопа е добре познатият и вдъхновен от стелт бомбардировач F117, но с няколко подобрения с цел да се постигне по-агресивен и брутален дизайн. Първото нещо, което се набива на очи, е металната планка, свързваща корпуса и екрана, която подобрява стабилността и надежността на пантите при отваряне. Характерното лого на серията отново се намира на гърба и свети при работа, а идеята да се отсветят ребрата на охлаждането в червено лично на мен ми допада много. Покритието върху здравата пластмаса е гумирано и придава приятно чувство при допир, като същия материал е използван и около клавиатурата. Отваряйки лаптопа, откриваме голям тъчпад с отделни бутони и клавиатура от островен тип с далечени и по-важното високи клавиши, които не потъват при по-здраво и интензивно натискане. Геймърските машини винаги имат подсветка и тук е заложено на ярко червен цвят, като най-използваните за управление бутони WASD са допълнително цветени за по-ярък контраст в тъмното. За улесняване на нас геймерите от Asus са добавили няколко допълнителни бутона в горната част на клавиатурата, а именно 3 програмируеми бутони за комбинации от няколко клавиша, наречени накратко макро, бързо стартиране на програмата Steam и такъв за софтуера на Nvidia Shadow Play, с който може да се записва видео от игрите и след което да се качва в интернет. При цифровия блок са поставили бутона с логото на Republic of Gamers, което служи за достъп до Asus Gaming Center, софтуер за бърза смяна между няколко профила за аудио и макро комбинации в зависимост от играта, която играете. За екрана можем да кажем едно голямо браво. Явно хората от Asus са видели, че всички фенове искаме качествена матрица и тук те са сложили 17,3 инча Full HD матов IPS панел с наситени цветове, висок контраст и 178 градуса ъгъл на виждане, за да може всички около вас да се насладят на геймърските ви умения. За звука отново е заложено на Sonic Master говорители. Благодарение на софтуера Audio Wizard може бързо и лесно да изберете най-добрите настройки, в зависимост дали играете, слушате музика или гледате филм, но като цяло може би очаквах малко повече в това отношение. Като комуникационни портове имаме абсолютно всичко, което ни трябва. 4 USB 3.0, VGA, HDMI, Card Reader, LAN порт, жак за слушалки с микрофон плюс SPD в оптичен аудио изход и дори един от най-новите стандарти за периферия – Thunderbolt. Относно характеристиките на моделите от серията G751, те са напомпани до безобразие и така да останете максимално доволни от производителността, която предлагат. Всички са екипирани с 4 ядрени процесори Intel Core i7 от четвърто поколение, до 32 ГБ RAM памет, възможност за 2 хард диска, като фабричният е с капацитет от 1000 ГБ и скорост 7200 оборота, а добавянето на SSD е отличен вариант за свободния такъв. Изборът на графична карта е между Nvidia GTX 970M и GTX 980M, съответно с 3 и 4 ГБ DDR5 памет. Като в момента това са едни от най-бързите предлагани за мобилна система и всяка една игра ще може да играете на максимални настройки с висок фреймрейт. За да може всичко това да работи перфектно, от Asus са използвали доказалата се до момента система за охлаждане с два отделни вентилатора един от друг и засечените от нас температури по време на тестовете не прескочиха 85 градуса, което е повече от отличен резултат. Стигнахме и до най-яката част от ревюто, а именно реалните игрови тестове, които направихме на модела с видеокарта Nvidia GTX 980M. Лаптопът минаваше през всички игри като бързия влак и ни предостави фреймрейт около и над 50 кадра на максимални настройки в игри като Battlefield 4, Wolfenstein, Shadow of Mordor и новия Far Cry 4.
След всичко, на което подложихме машината, мога спокойно да заявя, че това е брутален лаптоп, съпоставим с всяка една настолна конфигурация от висок клас. Моделът силно го препоръчвам както на запалените геймери, така и на хората, търсещи максимална производителност. Както казах в началото, това е машина с главно М.